Кой предложи затвор? Кой? Няма да кажа. Той е завалията, няма да го бъде. Аз съм жертва. О, Пепи. Ако харесаш някого, той трябва да го знае. Да не му кажеш, че го харесвам. Това е мечтата на живота ми. Чух, че е тръгнал на нова подписка. Срещу Славка. Който го е страх от мечки да не влиза в парламента, нали така? Столичани в повече. Много смешно. Не се базикай. Сряда от 21.30. Червената коса. По BTV. Трагедията, Буци, ражда изкуството.